А сега като домакини приключваме ние с изпълнение на Иван Миленков при Народно читалище Васил Левски 1932, село Новоселяне. Яничари ходят, мамо, от село на село. Мъжки рожби земат, мамо. Еничари правя мъжки рожби земат, мамо. Българи, наричам ви българи, защото само българи можат да направят това, което правиме ние днес. Защото всички знаем, че народ, който не си знае историята, не е народ. Затова трябва да помним какво са правили тия хора. Левски, Раковски, Бенковски и хилядите синове на България. Трябва да знаем, че те подпалиха искрата в Брацигово, Пещера, Батак. И тази искра, те са знали, че не може да победат една империя. Но подпалиха искрата, после дойде Плевенската епопея, дойде Шипка, Стара Загора и тези хора извоюваха нашата свобода.